Здравейте, приятели! Днешното видео, както вече може би сте разбрали заглавието, ще е на тема как да си направим желе. За целта ще са ни нужни една кутийка, желатин. Ако искате да има цвят, боички и не много топла вода. Аз съм сипала в това шиши. Сега взимаме кутийката, и сипваме вода. Ако искате да има брокатени цветите, може да си сипате брокат вътре. Сега ще посипем малко вода, така, не чак толкова вряла, топла, за да се получи. Аз имам такова минимално, което от него се сипва. Вече сипахме. Можете да сипате и колкото си искате толкова вода. Обаче аз не съм сипала чак толкова много. Обаче за целта не съм донесла лъжичка. Ще скоча набързо да донеса лъжичка. Не намерих лъжичка, за да бъркам желатина, да бъркам желатина. Затова само да предупредя, става и с химикал, това да разбъркате. Аз ще сипя 2 пакетчета желатин, за да стане желето по-гъсто. Само да предупредя, че когато сложите желето в хладилника, просто желатина мирише просто ужасно на кокали. Да видя дали съм... да. Желатин е точно. Мирише на кокали. И облезна ми в носа. Много е гадно. Но не трябва да става желатин на дъното. Още от сега, когато го сипете във водата, считайте, че няма да се получи да ви замирише нещо на хубаво на рози. В принцип слагам аромат ванилия, но този път забравих да купам. Сега първото пакетче е изсипано. Сега ще разбъркаме. Твърдява се и остава на дъното. Не е хубаво. Вони ужасно. Не мога да ви опиша колко гадно вони. Но ще трябва да го разбъркаме, иначе няма да успеем да направим желе. Ето, вие самите виждате от камерата как се получава гадно. Направо ще ближа ето така. Се опитам да дигна така. Понеже с една приятелка, тя си беше направила желе, аз бях направила. Аз правя желе, да. Тя ми каза как се прави, иначе не се бях замисляла. Просто не знам какви вида да качвам и накрая вече реших да кача. Останаха много такива парченца от желатина. Просто като сипете самия желатин и почнете да го бъркате, то ако има на едно място много, то стават на голями бучки. И просто не може да се разтвори. Иначе може да се студена вода, но ако желатина ви е на доктор Ротхер, на доктор Ротхер не мирише. Поне така ми е казала моята приятелка. Ако искате да знаете коя е тя, напишете долу на Георгиева в YouTube. Сега ще и може да се абонирате за нейния канал. Има 11 абоната, аз още не знам колко, колко има. Ето сега тук ще сипем втория желатин. Обаче малко трудно за отваряне. Да, ето. Сипваме. Ще сипвам по малко и ще бъркам, за да мирише. За да не се сгъстяват бучките, имах предвид. Иначе тази меризба, баба ми е казвала, също така и мама, че желатина се прави от кокли за кучета. Но мисля, че така, не знам още. Да, след като направите, сипете цвят, то седи в хладилника, не знам за кога. При мен седя първо 1 час и половина, най-много 2 и стана, но мирише просто ужасно. Накрая го ставих цяла нощ в хладилника и като го оставих, после сутринта като го махнах, не миришеше, обаче го изкарах навън.
Беше по-точно с мен в училище, защото една приятелка също си го носеше, нейното. И нашите и двете бяха в нас. И просто после като го отворих и то миришеше ужасно. И да. И вече сипах второто пакетче с желатин. Става сега малко да го поразбъркам. И да видим как ще... Ето тук, мисля, че се вижда. Моята така да помина. Е останала трохичка от желатина. Та имам доста. Става много ужасно, но смърди ужасно. Сега ще мисля че ще е време да сложим боичките. Ако някой иска да знае, боичките са закупени от Джамбо и са супер хубави. Обаче ги ползвам от първата учебна година и вече са се захабили, станали мръсни и май ще си купувам нови, ама обаче като ги изхабя сега ще използвам лилав цвят. Да, ще използвам... Не, няма да лилав, червен ще. Ще вземем четка за боядисване. Тя също за боички. Ще потопим в желатина, за да... Не знам защо, понеже близо така до мен няма вода и не ми се потопява мръсна четка в шише с вода, от което после пиеме. Ето, четката е намокрана. Сега взимаме колкото се може повече червено, за да се получи. И сипате така в желатина и бъркате. И трябва да се... Извикахме там на мама някаква линия и остър молив. Вече се опитах да направя с червена боя и просто не придава никакъв цвят. Затова ще разбъркам още малко желатина. Тук малко е накриво и ме страх да не падне. Сега ще направя от син цвят или зелен, но мисля да е синьо желе ще е, да. Може да е черно, но не ми е симпатично черното. Четката направо сега ще овъртурля цялата. Да, с синьото се разтварям, но май няма да придобия почти нищо. С това ще се наложи да сложа малко повече с синьо. Мисля да размешам цветовете, но няма да върви. Мислех да размешам синьо с зелено, но се отказах. Така. Още не съм разбъркала доста така хубаво. Да, но с синьото, честно казано, става много по-хубаво. Но да направите желе доста е трудно. Не е трудно, не да знаете, така казах, но почти не е трудно да се прави желе. Обаче в момента сложих 2 пакета желатина, може и с 1 пакет желатин. Сложила съм 2 пакета желатини, за това трябва да се бърка повече, да се сложи повече цвят, ако искате мирис, както вече казах, да има, не мирис, да мирис по-точно. Да мирише на хубаво, а не на ужасния желатин. Може просто да си добавите някаква правка или ванилия. Аз имам ванилия, но не ми се слага. То всъщност така е преди да се направи желето. Може също да се сложи. Аз мисля, че е готово, но ще сложа още няколко такива опции. Намазах се. В принцип, мама много не одобрява да правя видеота такива, да правя ужасните желета. И да. Опс. Аз мисля, че вече се е получило, но още 2 лъжички. Ще се надявам да се получи нещо.
Бъркам. Получава се нещо зелено. Не знам от буичките ли е. Просто мешам желатина от четката, вместо да таковам да потопувам в чиста вода, я такова в желатина. И сега става малко пияна. И цвета не става такъв какъвто искам да си, не става леко зелен. На дъното останало много желатин. Да, мисля да сложа ванилия, но ще питам сега. Не намерих ванилия, но мисля, че с това ще придаде някакъв вкус. Не вкус, миром. Опитвам се в момента да отворя тъпия шампуан. Ето, най-накрая се отвори. Сега ще си пия. То мирише на ягода и надявам се и то да мирише така. По-точно на паста за зъби с ягода. Това ще си пая така малко. Моето малко стана толкова много. Нищо ще си още 2-3 капки. 1, 2, 3 капки. Обаче то тръгна да тече. И за това така ще да го изсипвам надолу. Така. Готово. Въпреки, че не е готово, сега ще го затворя така. Ще сложа върху упаковките от желатина, за да не тече. Да, почна да мирише на шампуан. Мисля, че ще стане. Въпреки, че излизат мехурчета, трябва да стане. Да, почна да мирише не само на желатина, но и супер много на шампуан. Мисля да прибавя още малко. Съжалявам, ако виждате брат ми, понеже е до мен. Ела да се представиш. Понеже брат ми е до мен и се опитва да гледа как правя това желе. Аз преди съм правила на него. Сега може да се обратиш. Обаче нещо не ми се получи тук. Затова ще си още малко. За да поне да замирише нещо много по-свежо и много по-силно. Този шампуан ми е закупен от Max маркета, който е купен чак от София. Брат ми само мърдне ми ядосва тук. Едно желе не мога да направя. Да, може да мирише на хидрат. Да, определено. Аз мисля, че вече е готово. Ще сложим само още една силна капка тук от буичките. Да, брат ми само вика, по цял ден само вика. И ми ядосва, съжалявам. Ако нещо така сте го чули, то да, то се чува нормално. Да, ето, вече е готово. Сега прибираме в хладилника за около 1 час и половина, най-много 2-3. И като затваряте капака, ето този капак, дето го е на кутийката. Мислех, че си нацапах бузата, но не съм. Така. Ето вече е затворена кутията. Може да видите какъв концентрат стана. Не мога да го преобърна, но ето тук се вижда желатина останала. Да. Това беше видеото от мен. Надявам се да ви е харесало. И съжалявам за шума. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да дадете палче нагоре и да се абонирате за моя канал. Чао!